Днес тестваме акселерометъра на микробита. Този код, който направих, показва стрелка на съответната посока, която е наклонен, нагоре, настрани и на другата страна. Браво, Калуяне! Продължаваме с микробит. Екипа след моето боледуване наваксва с трескава работа сензори, микробита. Алекс, дай да видим микробита. Така. И до края на седмицата се надяваме да тестваме поне сензорите. Втория ни екип. Намерихме вече какво сме си купили. Платката изолирахме. Започваме да разгадаваме как се свързват сензорите. Само че на микробита, не както тук на Arduino платформа. И още един коледен подарък. След малко ще го отворим. Основно училище Алеко Константинов. Роботика и моделиране. Нов коледен подарък. За микробит. Серво за микробита. Сензор за почва. Влага. Сензор за почвана влага. Микробит. Имаме и инвентори кит за изследователи. Какво има в него? Я да видим. Опътване на английски ли е този път? Да. Добре. Двигателче, перка, потенциометри, резистори, кой знае още какво. Джамперни кабели, бредборд, разширителната платка, светодиодчета, зумерче май има, да. И това е някаква поставка, добре. И за сега не казваме какво ще правим. Продължаваме напред. Това, което виждате, е сензора за звук, свързан към Arduino контролер. През тази платка е свързан входа на сензора, за да може сигнала да се изпрати към това урече, наречено осцилоскоп. При него се вижда сигнала. В момента като говоря, виждате кривата. Ако ударя по-силно, освен че се виждат пиковете на осцилоскопа, вижте светодиода на Arduino-то. Тоест, този сензор за звук е включен в такава схема, която е, ето тук виждате кода, която при над 640, да го наречем амплитуда 640, задейства цифровия изход на контролера Arduino, пуска сигнал единица или появяват се 5 волта и лампичката, светодиода, светва. Това е сензора за звук, свързан към Arduino-то. Сега, вашата задача е същия този сензор да го свържете към M-блока. Там, както виждате, кода не е скрипт, не е английски текст. Там кода са блокчета, които блокчета вие трябва да научите как се... А това е Python. Да, това не е Python, това е скриптовия език на Arduino. Това е кода на Arduino. По-нататък, ако имате интерес, мога и него да ви покажа. А сега вече минаваме на M-блок. Сядайте по местата. Днес свързахме звукове сензор към робота M-bot, когато звукът стане над 400, да светне в зелено. Ивана, пляска, няма така. Датчика в момента е изключен. Изключен е дисплея, само регистрираме. Покажи. Вики, покажи го. Ето това е звуковия сензор. Я плесни върху него. Група, какъв е най-големия проблем за изпълнение на тази задача? Шума. Да, точно така, трябва да сме абсолютно тихи, защото фоновия шум трябва първо да измерим и да преценим над какво ниво да регистрираме. Браво! И така, днес Божидар и Алекс, какво правим? Опитваме се да свържем сензора за цвят към микробит и пишем код. И ще търсим как се управлява чрез
приложението. Дай да го видим. Ето го, вече е свързан. Само трябва да го захраним и програмираме.